Знак номер 36. Спри, осигури предимство. Стоп! 36, 36, 36, 36, 36, 36, 36, рейс. Стоп! Оп, стоп, не върви, той момче ще изгори. Не може да е сам, ей сега ще го изям. Оп, стоп, не върви, и той момче ще изгори. Ще го карам в клетката, ще му видя сметката. Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой. Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой. Стоп! Мяу. Стоп! 36, Знак 36 рейс. Уит! Оп, стоп, не върви, той момче ще изгори. Не може да е сам, ей сега ще го изям. Оп, стоп, не върви, и той момче ще изгори. Той ще бъде само мой, пипнеш ли ще има бой. Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой. Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой. Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой. Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой. Стоп! Той е мой, нямам ми покой. Ако искаш да е твой, плащай брой.